Ние сме отново в студиото, уважаеми зрители. При нас е следващият ни събеседник, господин Николай Гацев. Здравейте, господин Гацев. Здравейте. С консервативния поглед към събитията сега ще ориентираме своята визия към нещата, които коментираме. А именно Съединените щати днес са една от основните теми в нашето предаване и това, което се случва там. Какъв е вашият поглед именно на човек с консервативни убеждения, човек, който има по-различен поглед от този доминиращия либерален? Значи в Съединените щати в момента се води една и е в разгара си една необявена гражданска война. Какво имам предвид? Не говоря спекулативно за горещия вариант на тая война. Категорично смятам, че той ще бъде избегнат, но в момента се води битка за предстоящите президентски избори през месец ноември в САЩ. Какво имам предвид? С досегашният американски начин на гласуване се оказа, че Съединените щати не са защитени по никакъв начин от гласуването на хора, които не са американски граждани. А как е възможно това? Това тук е много объркващо. Да, да. Тоест случва се хора, които нямат американско гражданство да гласуват. Да, в България, между другото, също има изкривяване на изборите, благодарение на тъй наречените мъртви души. В Съединените щати просто тези мъртви души имат своята легална обвивка под формата на възможност за гласуване с шофьорска книжка. Ага. Шофьорска книжка се добива в Съединените щати с преминаването на един проверочен изпит, който се казва, че трябва да знаеш commands на английски, само commands, нали, за driving commands, т.е. шофьорските команди, и да познаваш шофьорските знаци. Сега да напомня, че там книжка се можеше да се вземе на 16, нали? Да, можеше да се вземе на 16, може да се вземе, разбира се, в отделните щати. Да, в отделните щати има различна легислатура, но така или иначе с шофьорска книжка може да се гласува. Тоест в момента, в който вие минете през този ускорен курс, понякога той става за седмици, нали, ускорен курс, можете да придобиете и право да гласувате. И сега, какъв е конфликта в Тексас? Между... Само един въпрос преди да стигнем до конфликта в Тексас. Любопитно ми е, предполагам и на нашите зрители, там има ли избирателни списъци, като тези, които са тук в България? Секции? В тази секция има примерно от 1000 души, те са голям народ. Не. 2000, няма такова нещо. Не е така. Значи там има абсолютна свобода на либералност към избирателните списъци и има възможност за гласуване с шофьорска книжка. А как се упражнява контрол обаче тогава? Хубаво, значи, свободата е хубаво. Контрола се упражнява от една смесена колегия между републиканци и демократи. Както, нали? Тук, да. Да, както навсякъде, ЦИК, техният ЦИК. Но този контрол, за съжаление, е доста по-ограничен, колкото при нас. При нас ЦИК може да реши, може да разпореди различно гласуване в отделните щати. В щатите това не може да стане. Ага. Така. Затова ако републиканците искат да променят резултата в своя полза, трябва да въведат някаква социална ангажираност на вота, която не вярвам да могат да прокарат предстоящите няколко месеца, но всичко е възможно. Не пасва много на профила на избирателя на републиканците. Така или иначе, ние имаме потенциал на демократите, аз го наричам на демократите, защото те вкарват тия емигранти, между 500 000 и между 3 милиона. Нали, толкова е очертаващият се емигрантски натиск върху целите Съединени щати. Всъщност същото се получи и в Европа с карването на уния 500 или 1 милион емигранти, които Ангела Меркел тук благославяше от амвона в Берлин. Не ли почушнаха някой от средите на демократите за тази политика? Възможно е. Защото е същия модел, буквално. Да, Ангела Меркел буквално слушаше Вашингтон и буквално слушаше либералния Вашингтон, така че... А като избухне един шпионски скандал, разбрахме, че и те буквално са я слушали. Да, но по друг начин. Да, те са я слушали. Но така или иначе в щата Тексас в момента войната е война за следващите избори. И искам да кажа, че аз не съм убеден, че тя ще бъде спечелена от републиканците.
Защото те много късно се усетиха за емигрант, вече са влезли, колкото са влезли там? Половин 13 милиона, че тук, те, които чакаха половин милион или 1 милион или 2 или 3 милиона, вече влязоха в Съединените щати. И либералните щати ги взимат и веднага им дават шофьорски книжки, за да могат да ги въоръжат с аргумента на гласуването. Така. Мисля, че републиканците проспаха този момент. Тоест, в касичката на Байдън вече има едно значително мнозинство, което, ако не бъдат предприети някакви административни мерки, може наистина да гласува за следващите избори в щатите. А самите урни, когато отиде до урната господавателя, отново ли гласува пред комисия, която е съставена от партиите или как? Не. Броенето на комисиите са щатски. Да. Които са повечето щати са под контрол на републиканците, така че там не може да има, там не може да има манипулации, но самите комисии по преброяването са смесени, да, на републиканци и на демократи. Там вече могат, нали, дали е валиден един глас, дали е невалиден, дали един предварително подаден глас е действителен или не. Там стават големите разногласия и, както си спомняте, през 2020 година там започна основния конфликт. Тия преброителни центрове и преброителните звена, те бяха оспорени като легитимни. Много ме обърка това тогава и когато видях кадрите от начина, по който се броят бюлетини, изглеждат изборите, аз си представях, че аз съм сигурен, че в Индия не се гласува така. Да, оказва се, че най-голямата демокрация, нали, както я считаме в света, няма демократични механизми за избягване на опорочения вод. Да, това е факт. Но то не е и променено. Нали, така или иначе. Но така или иначе, нали, като аргумент на републиканците мога да кажа, че американската система е функционирала така в последните 100 години поне. Така че, нали, откакто има общо избирателно право, така че това не е пречело да се крайният резултат все пак да бъде прият и демократичен. За първи път това се получи при 2020 година. Не беше прият. Много, да, не много беше прият. Крайният резултат. И сега, вероятно, ще има реванш. Така че аз считам, че въпреки тези гласове, които демократите получиха служебно, републиканците, въпреки всичко, ще имат пак леко мнозинство. Разбира се, то ще бъде в фотофиниш, то ще бъде в финалната фаза, така че не смятам, че всичко е загубено. Всъщност, все пак, има ли нещо повече само от, макар че това е доста сериозен въпрос, резултата от предстоящите президентски избори, но Тексас не е обикновен щат и точно там се случва сега това. Виждаме, че за тях се формира виждане на много други щати. 25. Да, 22 щата застанаха за Тексас. Така или иначе, щата Тексас е един изконен републикански щат и един щат, който не обича подигравките с избирателното право на Съединените щати. Така че логично е там да стане най-голямото движение. Аз не смятам, че ще се стигне до въоръжен конфликт, но смятам, че ще бъдат използвани всички резерви на конституционните и на съдебните възможности да бъде минимализиран резултата на тези емигранти, които ще гласуват. В край на краищата, аз смятам, че всяко действие си има и противодействие. Почти по законите на физиката почти равносилно. Така че убеден съм, че тези недостигащи гласове на републиканците заради манипулацията ще бъдат компенсирани от Господ Бог отливането на още хора, защото пък умерените демократи вече пък не са съгласни с Байдън.
Да. Те искат по-млад кандидат, искат по-надежна администрация, искат стабилно управление. Според мен искат човек в съзнание на първо време. Така, поне искат на първо време човек в съзнание. Да, точно така. Така че нека не подценяваме пък умерените демократи. Те могат да дадат неочакван резултат от изборите в Съединените щати, въпреки манипулациите. Още една от, аз не бих казал, притесненията заради начина, по който се гласува в Съединените щати, гласуването по пощата. Да. Профила на средния републиканец, не че го познавам, отколкото чета по темата, да, май не отговаря на човека, който ще лъже по пощата. Не, не. Това не е ли още един от проблемите в случая? Да, безспорно гласуването по пощата, но то така или иначе, пак ще кажа, в последните 100 години то е било като факт. Разбира се, не е било организирано манипулацията му по такъв сериозен начин, както беше организирана през 2019-2020 година. Но смятам, че Републиканската партия си взе поуко от това и ще вземе мерки това да не наклони везните. Значи, в момента има административни и, как да кажа, противопоставящи се щатски, но законни мерки. Mm-hmm. Защото не случайно пък демократите поставиха в тази предизборна кампания възможността Тръмп да бъде признат за подстрекател на въстание. Нали? Нещо, което е безумно. Mm-hmm. Той никога не го е правил и не е имал от него призив към атака на институциите. Чисто формално това не може да бъде определено така, но може да бъде оприличено. Защото не е призовал пък да не се случи. Да. Ма то така погледнато могат да заключат всеки по света, който не е призовал да не се случи. И всеки по света, който не е съгласен с американската политика, може да бъде обявен за враг на Америка, което не е правилно. Аз съм не съгласен с американската политика на този кабинет и американската политика и в Украина, и в Близки изток, и така нататък. Но това не значи, че не съм, че съм враг на Америка. Нали? Ето ви го парадокса. Да. Нали? Давам пример със себе си. Mm-hmm. Затова не могат да се оприличават или да се релативират абсолютно нещата. Трябва да се гледат в контекст и то в контекста на конкретния казус. Mm-hmm. И вече като достигнем до всичко това като преплитания зад тази сложна ситуация, дали пък и политическите причини няма да вземат връх? Защото те са доста по-водещи и те са като че ли причината за всички други сблъсъци, все пак. Различната, генерално, коренно различна вече визия на тези два центъра за развитието на Америка. Да, категорично. Демократите виждат призрака на Русия във всичко. Не го ли надценяват малко? Да. Категорично демонизират. Даже бих казал демонизират Русия. При републикантите не е така. Русия според тях е балансьора на американската политика и като такъв тя трябва да бъде уважавана. Нали? Това е разликата между един и другия център. Говорили сме и това студио много пъти. Тръмп най-малкото казва, че е по-добре да не водят война. Това е доста логично. Категорично. Категорично. И между другото, пак в рамките на предизборната война, в момента две жени, между другото, се спрягат като кандидатки за вице-президент на Тръмп. Нали, да влеземе директно с бутонките и в предизборната над превара. Значи Сара Сандърс е кандидата на едното крило на републиканците и Ники Хейли е кандидата на военно-промишления комплекс. Независимо от конфликта в последните дни на Тръмп-Хейли, аз залагам, че не Сандърс, а Ники Хейли ще бъде кандидат за вице-президент на Съединените щати, защото Тръмп с своята предизборна кампания, която се надявам да бъде успешна, фактически ще вкара в Белия дом Ники Хейли, която след това да го наследи. Mm-hmm. Така че правя една прогноза във вашето студио. Независимо от нападките, които се получиха между тях двамата в последните дни, трябва да има и кандидат на хората, които не приемат Доналд Тръмп за кандидат на републиканците. Смятам, че
такъв кандидат ще се утвърди Ники Хейли и смятам, че тя ще бъде компромисният кандидат за вице-президент на Съединените щати, но така или иначе жена като кандидат за вице-президент на републиканците ще бъде нещо ново в тяхната предизборна тактика. И нали, другия, между другото, кандидат, който върви, това е сенатора Кенеди. Да, при демократите. Да, не, той е кандидат, той е кандидат при от демократичния сектор, но той също може да бъде поканен от Доналд Тръмп за кандидат за вайс-президент в един момент. Това определено би било интересен и силен ход. Да. Тъй като все пак той въобще не прилича на другите либерали около себе си. Не. Не, ама той не е и либерал. Да, той не е. Той не е и либерал, точно да. Това е. Така че при всички условия и за републиканците предстоят трудни решения, и за демократите предстоят трудни решения. Всичко ще се реши на фотофиниш. Аз съм убеден в това. Така че не бива да губиме надежда до следващия ден, след изборния ден. Нали, просто всичко се реши с фотофиниш. Единственото, което обаче е сигурно, че нещата няма да бъдат каквито до сега. Така ли? Моля? Да кажем, вярно ли е това заключение, че каквото и да се случи, нещата няма да бъдат каквито бяха до момента? Не, категорично няма да бъдат нещата такива, защото и при втори мандат на Байден, нали, там също има интрига, кой ще бъде негов вице-президент. Голяма част от умерените кръгове, нали, на демократите пък не харесват Камала Харис, нали? Но така или иначе, ако Хейли или Сандърс са вице-президенти на Тръмп, ще има жена кандидат за вице-президент и де-факто от президентския сблъсък на тези избори ще се реши кандидатите за президентския сблъсък в следващите избори след 2028 година, които ще се проведат. Така че тези избори ще бъдат много решаващи. За това. С доста дълга перспектива. Да, и доста дълга перспектива е, т.е. имаме една устойчивост в американската политика, която не бяхме наблюдавали от доста отдавна. Фотофиниш. Ако така се решат изборите, това няма ли да отнеме възможността за категорични решения, действия? Значи, категорични решения и действия в съвременната политика не са възможни. И време е вече и Съединените щати да го разберат, нали? Не да се правят на жандарма и на решаващия последен фактор в всяко едно отношение. Мисля, че те го разбират и цялото това предизвикателство на тези половин, да ги наречем, между половин милион и 3 милиона, нали, нови граждани, които там се новопоявиха, за мен ще промени коренно системата в Съединените американски щати в момента, в който тия хора престанат да бъдат предизборни кукли, нали, така да се каже, в пъзела на изборите. Те ще създадат нова социална среда и нова социална ситуация в Съединените щати. И който не се съобразява с нея, просто е обречен да губи и да губи трайно и необратимо. А вече пък от тези резултати идват последици за големи части от света. Ние живеем в една от тези, в които ни интересуват изборите в Съединените щати. Да, категорично и ние, и ситуацията в Украина, и ситуацията в Близкия изток. Те са следствие на недълновидната и непремерената политика на Съединените щати в последните 4 години. За съжаление, трябва да отчетем, че администрацията на Байден не се справи. Това, че нямаше остри военни конфликти, просто беше доизконсумирано наследството на Доналд Тръмп. А факт е, че и терористичната заплаха и слабостта на властта в Съединените щати предизвиква много предизвикателства, ако мога така да кажа, в света, и ние сме свидетели на тях. Ние сме едно от тях. Както и тук виждате, че започва едно надлъгване във връзка с посещението на
делегация в Съединените щати. Нали? Как го коментирате и този въпрос? Българска... Не, сега не го задавам, но... Ами, да, аз ще го коментирам така. Тук има надлъгване между двете части на сглобката във властта. Коя ще вкара другата в Магнитски или в някакви позиционни проблеми пред големия господар. Тоест, това е. Взимането на решението за това дали ще има нови хора в списъка на Магнитски до някакъв, по някакъв начин е било свързано и с това пътуване ли? Да, категорично. Ако Денков успееше да осъществи това пътуване и ако имаше срещи на най-високо ниво, аз съм сигурен, че той щеше да заяви, че фактическата обстановка, че Борисов пречи на развитието на България. До 22 март ли е срока? За... Моля? До 22 март ли е срока за взимане на такова решение? Аз не знам. Дали да има нови точно... хора, имам предвид в списъка на Магнитски? Аз не зная, не. Аз не зная срок за... Винаги може да бъде вкаран някой, но до посещението на щатите на българската делегация не можеше да има движение по вкарването или изкарването на някой от този списък. И всъщност затова беше позиционната война тук и размяната на реплики във връзка с посещението в щатите. Нали? Добре, ма се оказа, че Денков няма да бъде прият от Байден. Оказа се, че в Пентагона никой не иска да ги види, защото Тагарев е ходил преди една седмица, сега идва пак. Малко странно. Оказва се, че министъра на икономиката и на енергетиката и заедно и по-отделно също никой не иска да ги види. Да, значи в така или иначе в формата на посещение в Съединените щати е различен, ако там отиде премиера, нали? Премиера в много отношения съобразно американския протокол не е необходимо да бъде приемен от Байден, нали? Само най-важните премиери са приемани от Байден. Явно, че отношението към нашия не е като към най-важните. Да си припомним, че Кирил Петков беше приет в едно много странно помещение. Аз Белия дом, естествено, през живота си не съм ходил. Аз съм ходил. Бяха коментирали, че в някакво много странно помещение бил приет. Това няма никакво значение. Въпреки всичко, приемането означава някакво отношение. Неприемането също трябва да бъде прието като някакво отношение. Сега слугите никой не ги приема. И не ги взима на сериозно. А е, това тук вече беше важен урок за нас самите, защото май се оказа, че имаме елит от слуги. Е, така е, така е. Имаме елит от слуги. Това е факт, за съжаление. И това няма как да се промени без генерална промяна в българския политически живот. Така или иначе, със страшна сила, ако мога така да кажа, липсва консервативния фактор в българското общество. Ние в това студио вече няколко пъти си говорим за това. Истинският консерватизъм липсва. Той няма идеологическа платформа, но няма и идеологически носител. Той няма партия все още. Европейските избори, аз не вярвам да донесат такъв фактор, защото на тях се решават друг вид проблеми и там нишите ще бъдат засмукани от други фактори. Но така или иначе предстои според мен появата на нови политически сили. А вие изпреварихте въпроса ми. Дали ще се намери някакъв начин, по който ние като общество да се възползваме от всичко това, което се случва в Съединените щати и да направим нещо добро? Имам да, предвид, разбира да... се. Колкото по-малко слушкаме и папкаме само, толкова по-добре за нас. Ако ние създадем една нова политическа сила, която е малко по-евроскептична, малко по-евроатлантическо скептична, нали? Малко по-българска. И малко по-българска, да, супер. Всичко останало вече става... Едното не противоречи на другото. Не, абсолютно, даже става ясно. Да, значи не можем ние да стоиме тук и да викаме Хайл Байден или Хайл Тръмп или Хайл Еди Койс. Да, не сме ветро показател, нали? Да. Сметка. Цар Борис III, който е бил формално съюзник на Третия рейх, знаете, че на онова прословото вдигане на ръце с Хайл по време на Немската олимпиада не дигна ръка. Така е. И не се присъедини към Хайл.
Пък и се срещам, кое е най-близкото посолство в двореца. Нали, като суверенен държавен глава. Това трябва да се получим от тия неща. Ние сме ги имали в историята и то дори в много страшни моменти на историята сме имали такива държавни. Сега трябва да имаме същия държавник, който просто да не дига ръка и да не се кълне във вярност на новия господар. Обаче имаме Денков. Моля? Обаче имаме Денков. Имаме Денков и той съответно бива третиран като такъв... Като Денков. Като Денков, да. И мнозинство, което стои зад него. Обаче това мнозинство не ми изглежда политическо. Не ми изглежда много в, как да кажа, в контекста на новините, които гледахме през последната седмица. Отново сме 90-та година, отново криминални, показни разстрели. Въобще, тук темата за идеологията, за високите сблъсъци в света, за процесите, които се чакат в Европа като развръзка, не само в Съюза, наистина и на континента изобщо, някак ми изглежда като да се излучва в пещерата на 40-те разбойника. Така е, ама извинявайте, кой ръководи тези процеси и това общество? Това е двойката. Аз отново ще се върна на това. Проблема, който ръководи България в момента, е двойката проблемни лица на българския преход вече 15 години. Делян Славчев Пеевски и Бойко Борисов. Значи, докато тези двамата са там и те ръководят всичко и с ресурса си унищожават всяка идея за алтернатива, значи няма, не очаквайте някакъв по-различен резултат. Значи, в момента Пеевски е гласът на мнозинството, а Бойко Борисов му пригласи. Е, мълчанието на мнозинството. Да, мълчанието, да. Хайде, така можем да ги наречем. Да. Но те са свързани, те са два мортаци в политиката, за който не го е разбрал вече, ето да го кажа. Бойко Борисов и Делян Славчев Пеевски са двамата ортаци в българската политика. Те никога не са имали противоположни възгледи или не са имали конфликти, или да са имали конфликти, те са били моментни. Те са факторите, които дестабилизират прехода и стабилизират проблемите на прехода в българското общество. И докато не ги разчистим... Може ли да си отидат заедно с режима на демократите в Вашингтон? Защото това правителство беше обвързвано с геополитическа цена. Не знам дали не беше преувеличено, но изглежда реалистично. Категорично компромиса с след като Пеевски започна да ни получава вече от всякъде, нали, където и да отвориш, нали, или да Пеевски и води проповед. Значи, има нещо сбъркано в цялата система и аз мисля, че това е неизбежно. Неизбежно да очакваме промяна при това, че повтаряме една и съща систематична грешка, ако мога така да кажа. То е като че ли много повече от прост избор. Имам предвид това, което представлява Пеевски и Борисов в политиката. Пеевски и Борисов са избор на миналото. Така или иначе, те са всичките процеси в България в момента са една битка за заличаване на престъпното минало. И логично е нейните символи да бъдат двамата хора с спорно минало. Нали, Бойко Борисов и Делян Славчев Пеевски. Заличаване на престъпното минало. Да, категорично. Да не се чудим за нотариуса. Моля, не. Нотариуса е симптом. Фактическата установка са двамата дебели или двамата големи, както ги наричат в българската политика, и докато те не бъдат разчистени, аз мисля, че с властта на единия ще бъде приключено февруари месец с конференцията на ДПС, защото ДПС има устои и ще вземе мерки за неговото ограничаване. За другия просто трябва да чакаме някой друг, за съжаление, явно да ни отърве от него, защото ние като че ли последните 15 години не можем да се отървем от явлението Борисов. То, разбира се, не е само българско. Нали, можем да кажем, той беше инженерингов проект на Германия най-малкото. Да, тези две фондации, които... Да, двете фондации и така нататък. Значи те трябва да си приберат вересиите.
които не знам обаче колко са германски двете фондации. Естествено носят имена на именити германци, но да, не съм сигурен колко са. Там много дълъг разговор за това, но така или иначе Бойко Борисов беше спуснат по някакъв начин отвън и трябва да бъде разчистен и с чужда помощ. За съжаление, ние се оказваме неспособни за това. Има заявки, ако ме попитате и дали има някакво просветване, има вече 2-3 заявки за нови политически проекти. Те уж декорират непримиримост към Борисов и към Пеевски. Това дава някаква надежда, нали? Но въпреки всичко аз съм леко скептичен дори и към тях, защото нищо не може, не мога да повярвам, че ще се появи нещо толкова независимо от Пеевски и от Борисов, при условие, че те са окупирали върха на всичко днешно. Имаме няколко проблема. Те са обективни. Единия е липсата на национален капитал, който да има политически виждания и да си ги търси. То за това говорим и за отсъствие, според мен лично. Ние имаме сив капитал, който е групиран около Пеевски, около Борисов, нотариусите и така нататък. Нали, всяка власт си има нотариуси, контролиори и така нататък. Това се оказа, че 30 години е работил, да, или 20. Да, ами сивия сектор по оценки на обективни оценки заема между 30 и 40% от бизнеса в България. Ако е така, ние си имаме един естествен съюзник и един естествен ортак на управлението в сивия сектор. И който ръководи сивия сектор, нали, той ръководи и видимия сектор. Но това е обществен проблем. Да, това е системен проблем, категорично. Защото за да имаме една, според мен, последователна консервативна линия, ние трябва да имаме национален капитал, ние трябва да имаме общество, което... Точно така. Само, че нека да не възприемаме в грубия и буквалния смисъл на думата консервативната партия само като партия на националния капитал. Аз не я виждам така. Аз също не говоря за това. Даже напротив, аз я виждам като партия, която максимално ще страни от едрия капитал. Така я виждам. Партия, която ще е приближена до средния и до бедния българин, аз така я виждам нашата бъдеща десница, нали? Не като слугуваща на големия капитал, а като максимално близка до средния и до дребния българин и до техните проблеми. Разбира се, да, това е може би най-точният модел. До сега десницата беше слугинаш на едрата номенклатура, комунистическа номенклатура и до едрата олигархия. Знаете, това са може би две много различни понятия. Вие сте безспорно прав. Олигархия, капитал и откраднати пари, независимо от света им. А националния капитал означава и нещо малко по-различно все пак. Собствено производство, собствени вижди. Категорично само. Защото ни забраниха. Нас ни забраниха забразата ли, господин Гацев, може да говорим само за дребен и среден бизнес. Да. Едър национален никога не присъства в разговора. Значи едрия национален бизнес не трябва да се. Той трябва да се обгрижва, но не да му се служи. Ето, това е разликата. Не да бъде отгледан. Като с големия брат. Добре, нали? Нали ме разбирате правилно? Значи едрия бизнес не трябва да му се пречи. Но не той трябва да бъде обслужван. Докато средния и дребния бизнес, за съжаление, все още в България трябва да бъдат обслужвани. Това е проблема. И това е проблема на капиталистическите партии в България. Нали? Извън строго комунистическите и социалните партии. Разбира се, аз не отричам правото на леви партии, и смятам, че те са необходими за баланса, нали, на десните. Но когато нямаме изразено дясно, в ляво виждаме някакви неразбори и скандали, ние просто нямаме субектите, които могат да доведат тая промяна. Нали? Точно нека да си бъдем честни. Точно за това ви зададох всички тези въпроси. Да. Защото българина, когато гледа всички тези големи международни геополитически събития, се чуди как пък така не се отразяват толкова видимо у нас. Ами затова ли не се отразяват? Защото ние нямаме тази форма. Нямаме тази форма, нямаме тези посредници. Значи, нашите местни партии трябваше да бъдат посредници на онези. Ами, да ви попитам,
каква партия, в кое европейско семейство, защото нали, навлизаме в европейски избори вече, в подготовката на европейски избори, в кое семейство са Да, България и Продължаваме промяната? Нали? Две отделни би трябва. Две от водещите партии. Не, ама те са две водещи партии в коалицията. В кое семейство са? ДПС е либерална партия ли са? ДСБ, доколкото знам, защото така трябва да ги погледнем. Да, България не знам дали изобщо имат, те нямат европейско семейство. Нямат. ДСБ е в НП и затова Радан Кънев е в НП, да. А ПП чака своето одобрение от АОД, обаче там е ДПС. Да. Нали така? Да. Не, нещата са объркани. Същевременно оставяме нишата на консерватори и реформисти на ВМРО, което явно няма да може да я, да я приеме тая ниша, т.е. няма да може да я запълни, а при либерали и при консерватори и реформисти ние имаме празен стол, така да се каже, до сега. Сега това ще бъде качествена промяна, този стол да премине към демократите или към социал-демократите. Не зная, предполагам, че на този стол може да седне представител на бъдещата десница, но не вярвам това да е от ВМРО. Става дума за в момента в Акре. Да. Ми там ще проследим също. А Възраждане къде биха се озовали според вас? Възраждане... Те са с другия хибрид, също, който също стана да, сложен няма въпрос. Европейско семейство. И според мен Възраждане трябва да си вземат лявата част, защото те все пак са комунистопроизводна. Поне част от, по-голямата част от електората им е комунистопроизводен. Нали? Колкото и Възраждане сега да се правят на патриотична партия, но голямата част от електората им е комунистопроизводен. Те трябва да си заемат лявото, там по-умереното ляво място. Или не знам, нали, аз не мога да давам. Аз си го задах този въпрос, защото и на себе си съм си го задавал. Интересно ми стана. Мисля, че и те нямат идентичност. Ама ето ви, водещи партии, ние ги, колко ги изброихме? Три. Да. Нямат европейско семейство, не е ясно нищо. И те висят така със страшна сила. Причината, поне според мен, при тези три формации е, че нямат ясна идеологическа физиономия. Нямат. Иначе Възраждане можеше да работи за общо европейско семейство на националисти или други, но те за мен нямат този ясен профил. Нямат този профил и никой няма да ги възприеме като такива. Те не могат да бъдат алтернатива за Германия, колкото и да се стремат да бъдат като нея. Нали? За алтернатива на Германия трябва умерен консерватизъм, който те го нямат. За съжаление, те се лашкат между либералния и биткаджийския социализъм. За съжаление. Да, трябва една яснота. За да спрат вече хората да бъдат обърквани. Аз мисля, че това е много нарани тъканта на обществото. Цялото това объркване. Така е. Всъщност, деформира се от завиването на БСП към консерватизъм, към някакъв ляв консерватизъм. Съществува ли ляв консерватизъм? Това предизвика объркване в целия политически живот. Нали? БСП, колкото и изпадаща в момента партия да е, тя деформира политическия живот в последните 15 години и там нещата са абсолютно неясни. И съответно те създават една неяснота и диспозиция в другите флангове на българската политика. Е, Демократична България, сега, това е финалното и проявление, но да. И през годините правеше същото. Наричат се десни, пък са либерали до мозъка на костите си. И не разбирам и това съчетание как се получаваше. Да, безспорно деформираха се нещата. И най-виновни се стават ГЕРБ. Простете, че ви прекъснах, но те остават най-виновни, защото беше партията, която е носител на нулева политическа идеология и премина през политическото ни пространство като танк. Да, ГЕРБ, затова казвам, че нейното разчистване ще бъде много тежко. И много, да не кажа, непреодолимо за днешното ни развитие. Надявам се да ги преодолеем и ГЕРБ. Много ви благодаря, господин Гацев, за този разговор. Благодаря. През доста теми преминахме. Поздрави на вашите зрители. Успех. През доста теми преминахме, но са доста въпросите, които си задаваме. И се надявам и съм убеден, че сме получили яснота по много от тези теми. Отново ви благодаря и ми се иска да продължим разговора и за Съединените щати, но и за Европа и България. И след като имаме още малко поглед върху времето. Господ вас.
Благодаря ви отново. С нас. Уважаеми зрители, с нашия разговор с господин Николай Гацев слагаме край на днешното издание на Добро утро, българи. Човек с консервативен поглед, десен поглед към събитията, които коментираме. Убеден съм, интересен и ценен разговор. Така, се разделяме в днешния ден и от името на целия екип, подготвил днешното предаване, ви желаем хубав и смислен ден.